На 13 май, неделя, в София се проведе безплатно изследване на дишането за пушачи и непушачи. Събитието под надслов «За да не бъдем пациенти» организираха специализирана болница за активно лечение на белодробните болести „Света София“, Националната асоциация за профилактика на белодробните болести, Коалиция за живот без тютюнев дим и гражданска инициатива „България без дим“. Студенти медици и доброволци на фондация „Грижа за здравето“ помогнаха на посетителите да проверят еластичността и обема на белите си дробове. Призовахме пушачите и пасивните пушачи точно тук в белодробната болница, защото тук се вижда колко е скъпа цената, която заплащат пушачите на тютюневия дим. Еми, тук съм заради дроба от цигарите. Колко години пушите? 50. От 13 годишна възраст. Сега съм на 63. А по колко? В кутия и половина съм пушил, по две. Повече не съм надишил. За съжаление, резултатът е много тежък емфизем. Той няма паренхим на белия дроб. Той трудно диша и, както казваме, ние диша като риба на суп. И защо една пушачка проявява интерес към такова събитие? Ами, първо, защото правите с безплатни изследвания на дишането. И второ, защото на всички пушачи и непушачи не е ясно, че пушенето е вредно. Аз като непушач ми е трудно да си обясня. Вие като пушите, изпитвате ли безпокойство все пак за здравето си, за състоянието на дробовете? Да, разбира се, то доста голямо безпокойство. Пушат ли вашите приятели и познати? Почти всички. А те обаче не ги виждаме тук. Смятате ли, че те са по-безгрижени от вас? Може би да. Когато сте готова? Много ли сте готова? Не чак толкова много. Не сте предполагали. Аз сте пак? Само да ви замоля. Да са ви ниски резултати. Добре, сега беше малко повече 250. Нормата е между 460 и 474, т.е. е занижена. Не знам дали пушите. Еми, и аз така предположих. 250. Два пъти по-малко. Ами, пушите два пъти. Да, беше два пъти по-нисък от това, което трябва да бъде за моите години ръст. И предполагам, че трябва сериозно да се замисля да спред сега. Възнамерявате ли нещо да предприемете? Да, възнамерявам. Просто търся на оптималния начин.